Hey everybody, my name's Hope. Здравейте, скъпи приятели, аз се казвам Хоп. I just wanted to share a quick testimony. I got saved, born again. Аз искам да споделя кратко свидетелство. Аз бях спасена и бях новородена Said a prayer of repentance. чрез покаяние, молитва за покаяние. Gave my life to Jesus. Чрез молитва на покаяние аз дадох моя живот на Исус. And that was back in 1985. Hallelujah. 6 months later, my brother-in-law 6 месеца след това моя брат-in-law зет was born again and filled with the Holy Spirit. и той се новороди и беше изпълнен със Святия Дух. And my mother was scared to death. И моята майка се оплаши за това, че започнахме да говорим на чужди езици. She thought he was in a cult. Тя мисли, че аз съм влезнала в някаква секта окултизъм. Because when you receive the baptism of the Holy Spirit, one of the evidences of that is speaking in tongues. Защото когато получаваш кръщение в Святия Дух, едно от белезите е ти започваш да говориш на небесни езици. So I told my mom, "Don't worry, Mom. I'm going to investigate. I'll find out. You'll be fine." И аз казах, мамо, не се притеснявай, аз ще проверя и ти ще бъдеш окей. Аз ще проверя всичко. So the more I spent time with he and my sister, the more I wanted what they had. Колко повече прекарвах време с него и моята сестра, ние влизахме по-дълбоко и по-дълбоко в взаимоотношения с Бога. When someone is filled with the Holy Spirit, they have the love of God. Когато някой е изпълнен с силата на Светия Дух, той има силата на Бога. And it's overflowing, it's infectious. И започва да бъде движен и управляван от Бога. So the more we talked, Колко повече ние говорим на небесни езици, one night when he and my sister came over to our house, когато зет ми и моята сестра една вечер дойдоха в моя дом, so he said to me, "Would you like to receive the baptism of the Holy Spirit?" And и те ми казаха, ти искаш ли да бъдеш кръщавана в Светия Дух? I said, "Well, does God want that for me?" И аз казах, какво искат тези хора от мен? I was raised Catholic and I didn't know anything about it. Аз растех като католик, като католичка. And my brother-in-law was Protestant, so it was completely different. И моя брат моя зет беше протестант. Той отиваше в протестантска църква. So he very simply said to me, "Yes, of course God wants that for you." И той каза много семпло, да, наистина, Господ те обича, той те търси. So I said, "Well, what is this?" И аз казах, какво искаш да ми кажеш, как да бъда кръщавана? And he said, "Don't be afraid. И той каза, не се страхувай. You just have more of God in your life. That's it." Ти просто ще имаш повече от Бога в твоя живот. Това е, ще имаш повече от Господа в твоя живот. So I said, "Okay." So we prayed. И аз казах, окей, и ние започнахме да се молим. And as we began to pray, the Holy Spirit came over me. И когато започнахме да се молиме, Святия Дух дойде върху мен. With such fire and power. И аз усетих силата му и огънят му вътре в мен. I felt a heat go into my head and went all through my body to my feet and back up. Аз усетих огънят на Святия Дух как дойде от главата ми до петите ми и обратно My whole силата на body Духа на was Бога. shaking. It was powerful. И моето тяло започна да се тресе от силата на Бога през време, когато получих кръщение. And when the heat got up through my throat and came out of my mouth, I had the prayer language. И когато дойде тази топлина и дойде отвътре до моите уста, и аз започнах да се моля с дарбата на небесни езици. The Holy Spirit became my best friend. И Святия Дух стана моя най-добър приятел. Yes, I Lord. have to explain one thing to you before I continue.
Аз искам да ти кажа едно нещо преди аз да свърша. When I was 9 years old, Когато аз бях на 9 години, I went to a little girl's sleepover, аз... Да, и аз заспах като малко момиче. and they had a Ouija board. Yeah. И аз видях окултна врата. Yeah. Like a cult. That's what I it's didn't know what all that was about И аз не знаех какво значи това, because my mom and dad were very prayerful people. защото моята майка и моята баща, те бяха много хора на молитвата, But yet I was a part of it. I was standing there watching them. но аз бях част от тях, аз стоях там и виждах там. And the lights were out, И нямаше светлина. but I saw on the wall in the mirror a man's face. И аз видях, когато беше тъмно вътре в стаята, аз видях на стената една светлина, образ на мъж. И това беше Исус Христос. Next thing I knew, my parents took me home and said, never talk about this again. И тогава аз казах на моите родители, те казаха, никога не го казвай това повече. So for the next 18 years, I was terrorized by a spirit of fear. И през период от 18 години след като видях това нещо, аз бях тероризирана от духът на страх. It was really bad. Това беше много лошо. Bad dreams. Аз имах лоши сънища Everywhere I went, I was fearful. и всяко нещо, което аз виждах, аз се страхувах. Even when I would babysit my little sisters, we would get knives to protect ourselves. Даже когато моята сестра беше бебе, аз взимах нож, за да може да защитавам моята сестра. I even had the spirit of death visit me in my room, my bedroom. И много пъти идваше духа на смърт и ме атакуваше в моята стая. But I'm here to tell you tonight that God completely saved me. Но аз съм тук да ти кажа, че Бог, когато се яви в живота ми, тотално ме освободи от духът на смърт. He completely delivered me from the spirit Yes, of fear. Father. Той Woo! ме освободи Yes. тотално от духа на страх. And there is nothing, and I'm here to tell you, nothing that God can't do for you. Yes, Whatever come you on. need, He will be there for you, and He will give it to you. Yes. He will answer your prayers. Yes. Just have a humble heart before Him. Amen. Няма нищо, което Бог не може да направи за тебе. Yes. He will never Бог, forsake you. Бог може да направи много неща за тебе. Всичко е възможно за Бога, което Той иска да направи в твоя живот. The Lord also uses me in the gift of healing. Бог също ми даде дарбата на изцеление. So I would like to invite you to come tomorrow. Аз искам да ви поканя, за да дойдете утре сутринта 10:30. Anyone that needs prayer for healing, no matter what it is, Amen. Всеки, който има нужда God will meet you. от молитва за изцеление, ние ви каним утре 10 часа и 30 минути да дойдете в църквата на пастор Георги. Ще Give се God молим. all the glory. Yes, thank you, Jesus. Нека да отдадем Amen. цялата слава на Бога. Father. Вечер. Yes. Glory. Amen. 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 God bless you. Thank you, Jesus. Hallelujah.